Какво означава да бъдеш човек? Ами, да обича да повторя. Значи да бъдеш човек. Тъпа. Да не нараняваш другите, да не накърняваш достоинството им, да не се Сега правиш гадна на... си. А? Лъжа се. Не, аз просто казвам каквото мисля. Я знам, човек. Да се Значи държиш, аз не съм човек, нали? да се държиш човешки. Я знам. Не да се правиш на голям качил и омо. Да, знам, това е супер нечовешки и още по-малко, че ние сме на някакви супер, тя знам, ние още, как се казва, имаме жълто по устата, пък някакви ми се правят на много големи. Омо, не знам, такова, виж, мускули. Какво е? Кога ти имаш мускули? Браво! Ами, Моменти за ръкопляскане. Да. до сега къс на клепа не говоря. Да. Да си човек означава да обичаш, да бъдеш щастлив, да радваш околните. И я знам, има още много мога да говоря, обаче в момента много ме мързе да говоря на тази тема. И да. Оревуар!